Митко, къде са ти нещата от леглото? Къде ги хвърли? Зак, здравей. Зак, къде си хвърли, мамо, нещата ти? Къде са ти нещата? Къде ги хвърли? Ама къде си ги хвърли нещата? Къде ги хвърли? Там ли са? Я да ги видим. Я да видим къде са. Оле, какво има там, мамо? Пижамка, възглавничка, шишенце, маймун. Ти маймун ли си, мамо? Маймун? Ще ти се разсърдя. Що там ги пускаш? Маймунчо? Митко? Не яш кошарата? Шамарите? Кой си гризи кошарата? Да. Зак. Маймунчо? Да. Не така. Ей. Шамара? Шамара? Кой идва? Тати, айде да му отворим. Кажи чао.